Това са няколко корена. Ето тук имам тиквичка, бяла тиквичка, които са на 2 месеца и половина. И за този период от тези 3 гнезда с тиквички, ако съм откъснал 3 или 4 тиквички, пак е добре. Като цяло се вижда, че тиквичките не са особено здрави и не могат да плододават, или ако направят завръз, завръза пожълтява и пада. Просто тези тиквички ги гледам в тази част от моята градина, моя двор, където все още не е покрито с дървен чипс, и единственото, което правя, е мулчирам с слама за запазване на влагата в почвата, но както се вижда, трева излиза в големи количества, така че мулчирането с слама изобщо не предотвратява появата на плевели, тъй като това е слама, просто отдолу няма картон, ами е поставена директно върху почвата и съвсем скоро след това започват и да покарват и плевелите, които общо взето са завзели тук тази част от двора. Тук на тези гнезда почти не се виждат даже тиквички. Ето тук има един завръз, който не е ясно дали ще го бъде. Тук има втори, трети, но както се вижда, някои от тях се спаружват и няма да успеят да задържат плода. Ето и тук има. Просто тези тиквички и листата им са пожълтели и като цяло изобщо не върват. Сега ще ви покажа, ще ги сравня с други тиквички, които ги отглеждам в леха от дървен чипс. Ето тук на тази леха от дървен чипс имам 4 корена с същия сорт бели тиквички. Те са на месец и половина, редовно бера вече хубави здрави тиквички от тях и продължават да плододават. Ето тук се вижда добре оформена тиквичка. Има доста завръз, който е много жизнен. Няма никакво спаружване, повяхване и така нататък. Ето ги и тези. Тук също има хубави заврази. Листата са им доста по-свежи, по-зелени. Сега отчитам факта, че тези са с около месец по-млади от другите, които бяха в пръста отвън. Но пък сравнявайки с това, което успях да набера от тях и това, което бера от тези, просто тези са къде-къде по-добре. Тоест буквално се вижда как изглеждат и самите листа, и самите плодове, и като цяло самите растения. Тези тиквички са в леха, която я направих в началото на месец май, като тази леха първоначално беше засадена с картофи, които в последствие извадих, и след картофите посях тези тиквички директно. Тези не са сяти първо в формички, а пък после трансплантиране тук. И на двете места тиквичките са сяти директно в тук в дървения чипс, там в пръста, и съдържанието на тази леха от дървен чипс, това са млени клони, които, както казах, значи лехата е направена в началото на месец май, самия дървен материал, самите клони съм ги млял в края на месец март, така че имаха някъде месец и половина време за ферментация, омекване, и така да се каже,
да станат годни за посаждане на нещо в тях, тъй като, примерно, ако ферментацията им не е приключила, т.е. самия дървен чипс продължава да се загрява, това може да изгори корените на посадените в тях растения, или пък ако дървения чипс е много пресен и не е огнил, т.е. не е минал някакъв процес на разпад, процес на омекване, той няма да бъде способен да отдава хранителни вещества, т.е. корените на растенията няма да могат да използват хранителните вещества, които по принцип са налични в този дървен материал, така че дървения чипс, леха от дървен чипс, все пак трябва да е преминал един известен период на ферментация, за да може да е възможно да се посаждат, да се посажда в нея някаква култура и тази култура да може да се изхранва и да бъде жизнена. Съдържанието на този дървен чипс, това са плодни дръвчета, клони на плодни дръвчета. Значи имам мляна ябълка, имам кайсия и синя слива и джанка. Така че тези тиквички разполагат с хранителните вещества, които са налични в този смлян дървен материал. Не подхранвам с никакви други билото изкуствени торове, няма оборска тор. Всичко е само каквото е съдържимото на плодните дръвчета. И ето го, това е резултата. Като тук на тази леха, отдолу под нея, има картон. Т.е. картона предотвратява появата на плевели. Както се вижда, тук няма никакви плевели, докато тези, които бяха мочирани само с слама, общо взето плевелите бяха по-високи от самите тиквички. Като запазване на влагата, сламата запазва влагата. Дървения чип също удържа влагата. Значи, тук поливал съм преди няколко дена, има влага, не е кой знае колко влажно, но все пак има известно количество влага, т.е. достатъчно е да се поддържа тази свежа форма, специално на тези типички, пък и на останалите на останалите култури, които съм посадил в тези лихи от дървен чипс. Сега просто правя сравнение между тиквичките, които ги отглеждам, така да се каже, по конвенционалния метод, и тези, които са в дървен чипс. И просто разликата е повече от очевадна. Така че се надявам с това видео да съм бил полезен за някой от вас, и до следващия път.